колекцията Рисале-и Нур, издадена на турски, в крайна сметка ще бъде преведена на други езици. През 1955 година братът на Бедиус Заман, Абдул Меджид Нурси, преведе и публикува 29-та дума на арабски. С течение на времето броят на преведените езици ще достигне 60. Производството на преводи и увеличаването на броя на читателите ще доведе и до академични изследвания. Казвам се Махшид Ансари, произхождам от град Сидни, Австралия. И така, каква е причината за посещението ви тук? Дойдох тук, защото в момента провеждам сравнително докторантско изследване по темата за пророчеството, по-специално фокусирано върху Мохамед Икбал и Саид Нурси. Какви са мислите ви за симпозиума и дейностите на фундацията? Мисля, че работата, която тази фундация е извършила, е наистина много трудоемка. Бог да ги благослови. Това е от много голямо значение, особено изследването на тема като пророчеството и нейната оценка от уникалната перспектива на Рисале-и Нур и Саид Нурси. Тъй като Саид Нурси не е достатъчно изследван в академичните среди, имам предвид други мюсюлмански учени са, но Саид Нурси е пренебрегнат и наистина изисква много повече дискусии. И тази тема е наистина изключително важна. Ами Нурси тогава, какво мислиш ти за него? За самия Нурси ли питаш? Лично или академично? Аз лично изпитвам огромно уважение към него и разбира се, ако мога така да се изразя, изпитваме известна любов. Преди около 10 години имах възможност да се запозная с неговите творби и от тогава непрекъснато чета, продължавам да уча на този симпозиум. Аз съм наистина тук като студент и изпитвам голямо щастие да съм тук, учейки се от всички презентации. Удивително. И това е една много специална молитва за мен. Беше също и една молитва, която се сбъдна за моята докторска дисертация. Слава Богу! Според вас, какво е било основното общо послание, което всички пророци са ни оставили? Това общо послание е да вярваме в Бог, да водим един честен и почтен живот и да бъдем праведни хора. Това е една обща нишка, която преминава през много други цели в живота.